Вашето твърдо убеждение забавя способността ви да имате различни гледни точки. Също така, колкото повече реагирате на околната среда, толкова повече сте объркан. Това предразполага към неблагоприятно решение. Трябва да прегърнете промените, които идват отвътре, отколкото отвън. Вашите идеи за всичко, от обикновено, влияние, подсилване и други. Тясна възможност да изследвате себе си. Несъзнателно сте склонни към реакция с различна интензивност. Ако го пуснете, можете да получите представа за вашата обработка, напра, ум, тяло. Емоция и външно аз. Когато държиш нещо здраво, пусни го, за да получиш нещо по-добро. Независимо от събитията в живота ви, те са ви повлияли дълбоко по емоционален начин. Може да мислите, че те са вашето минало или сте ги преодоляли, но познатите емоции все още витаят. Ако желаете изцеление, можете да освободите завинаги тези неблагоприятни емоции, за да имате траен мир и щастие. Това е свободата, която все още не сте изследвали, да разберете наистина любовта към себе си. Вашият подход към живота е като виртуална реалност с неадекватна истина за повечето въпроси. Това е вашият неавтентичен начин на живот въз основа на реакцията ви от житейски опит, включително двойка минали животи. Трябва да отидете отвъд външния вид на всичко. По-ефективно е да го направите без влияния. Колкото повече осъзнавате и се освобождавате от това, което ви влияе, толкова повече можете да видите с яснота. Тъй като сте общителни. Хората обикновено ви намират за очарователни, симпатични или добре възпитани. Това ви насърчава да се съсредоточите върху външното аз, което потискате автентичната версия на вас. Обърнете внимание на това как се чувствате, когато отидете на събитие и общувате с хората. Най-важното е как се чувствате наистина след това. Има негативна атмосфера, която изразявате външно и вътрешно, нуждаейки се от промяна. Това, което правите и виждате в общ подход, ви пречи да имате ефективна самотрансформация, въпреки че има моменти на облегчение. Това е стар модел да бъдеш обикновен. За да култивирате своя собствен път, трябва да отхвърлите определена информация, независимо от начина, по който сте се здобили с нея. Това, което виждате и правите, пречи на ефективната самотрансформация, въпреки че има моменти на облегчение. Това е стар модел да бъдеш обикновен поради чувство за увереност, логична причина или сигурност. За да култивирате своя собствен път, трябва да отхвърлите определена информация, независимо от начина, по който сте се здобили с нея.